От и аз се оказва и социално, че гледната на ние е добре. Върнете ни внимание да спазим бебето. Те въобще ми не обърна. Двама, два и три ще ходихме и ни не обърна в нищо вниманието. Отделно закрива на детето абсолютно нищо не положиха грижи. Моята майка със сълзи плаче при тех, че ще стане беля. Моля, помогнете ни, че ще стана с моето внуче най-големата беля. По-добре да бяха го взели в някой дом на известно време, защото бащата не се отказва бебето и да го върнат на бащата, но това не го пожелаха, защото тя има връзки. Считам, че не е осъзнавала какво върши по време на деянието и също така, че здравословното и състояние може да се влуши в ареста, по-добре да е сред близките си, които да контролират и да и помагат за лечението. Трябваше да се слезнем още от 9. Те като идваха тук социалните...